Как избра това заглавие "Цветни мигове"? Миговете са нещо, което не винаги го забелязваме. В ежедневието обаче толкова са важни тези мигове, които остават в нас и може би след време си спомняме подсъзнателно за красивите мигове. Те са и много емоционални, много вътрешни. За да ги запомним, те са били в момента много красиво нещо за нас, позитивно. Но за да ги изобразим, ние художниците тези мигове, работата не е чак толкова лесна. Сложността се състои в това, че се възпроизвежда нещо малко по-късно от някаква емоция на морския бряг или при срещата с хора, или хора, които имат домашни любимци. Доколко и сезона е застъпен в тази изложба, виждаме, че като че ли тя опитва да завърне лятото и да удължи есента. Има нещо такова. Най-хубавите летни сюжети в жанра на пейзажа се получават след лятото, през есента, а през зимата не само лято и есен, но започваме за пролетта да мислим и да рисуваме. Наистина е така, защото това е някакво желание да възстановим емоционалния момент и да се освободим. И то си става това освобождаване. Целта ми беше точно да се освободя по всички възможни начини, в всички възможни техники, сюжети, спомени и настоящи има. Сегашни моменти. Настоящето е акцентирано и с това, че в изложбата включваш картини, създавани в последната година. Картините са създадени през 2023 година, точно от пролетта. Тогава реших, че ще кандидатствам в художествена галерия Елена Карамихайлов за една изложба. Не бях решила точно каква, даже така ми се искаше заради свободата да бъде колажна, но в последствие се оказа, че по-добре се получиха нещата в акрилната и маслената живопис. И когато долу-горе се изясни това решение, кандидатствах по проект към Общински фонд култура и бях одобрена след конкурс. Има ли различни акценти в по-големите и в по-малките мащаби платна, които предлагаш в изложбата? Акцентите, много интересно, че това са не само така, както сме свикнали ние да обобщаваме за една картина, кое е акцент, кое е второстепенно и така нататък в пространството, например в пейзажа. Акцентите се получават и като големи петна в пространството и са поставени вече с силуета на всичко останало като сгради, защото не е необходимо сградите да правим чак толкова детайли, но съпоставяме едното с другото. Близкото с далечното. Като че ли има особено съотношение между цветовата експресия и образите. Цвета като че ли надмогва и размива образа, надхвърля го, оказва се той самия действащо лице в изложбата. Много правилно е този момент, защото наистина цвета е основно изразно средство в тази изложба. Има термини, свързани с цветни тонове, с техните оттенъци, нюансирането им от светло до тъмно, с хармонията, която се изгражда от цветовете, с цялостния колорит, който включва и елементи, като обекти, не само цветно излъчване на картината. И цвета той е всемогъщ. Обаче ние трябва да сме много внимателни, защото ако се поддадем на определени съчетания, които ни харесват, едно с друго, с трето, може да стане много теоретично. Трябва да се отдадем на цветовете и те нещата ще се получават. Художник като мен с толкова дългогодишна практика веднага усеща какво трябва да се получи в края на една картина. По-скоро аз го ставам незавършени. Има много картини, които са така ескизни. Незавършен, това е умишлено. Как се стигна и до някои от платната, които са по-подчертано абстрактни? Тези платна бяха първите и последните. Защото отдавна исках, пък и някои мои познати ме питаха, ти абстракция кога ще правиш? Аз винаги отговарям, тя абстракцията ми е във фоновете на картините. И реших пък да опитам с едни
пълни абстракции, даже направих подложки абстрактни с накапване с акрилна боя, която бързо изсъхва. Върху нея рисувах вече по-различни неща. Има 2 картини, които са от началото. По-късно вече последните абстракции бяха миниатюрните картинки, защото там пък реших друго да проверя дали може в малкия формат да се направи не детайлното изписване на обектите, на изображение, което е с детайл, защото то в малката картинка трябва да има детайл, за да бъде забелязано какво е нарисувано. Оказа се, че може даже в рамките на минути да се направи абстракция. Така се получи с вятъра. Как да се нарисува вятър? То трябва да си го представиш, ти не можеш да го видиш. И се получи абстракция за много кратко време. Атанас Далчев има такова стихотворение. Художника искаше да нарисува вятъра и винаги рисуваше нещо друго. Да. Обаче го има нарисуван вятъра. Чела съм. Много, много хубаво стихотворение, да. Това е връзката между литературния изказ и визуалното изразяване. Така и природата. Оттам тръгват нещата.